И здравейте, приятели! Днеска ще играем една много известна игра и да, както виждате, това е Rocket League-ата. И 3, 2, 1, сега да се бусна. Дава още малко. Ох, това как ме удари. Добре. И слайдер победи. Нека да видим записа. Добре. И как скочи и отбеляза гол. Това беше виртуозен гол, според мен. Сега съм в права линия и има шанс да вкарам все едно и дуспа. И... не успях. Така, още малко. Къде е топката? Да, тя отзад. Така, още малко. Няма да ни вкарат на гол. Никакъв шанс да ни вкарат гол. Бе 1-0 за нас. Остава 4 минути и 36 секунди. Това как го взривих. Още малко трябва да му взема. Макар че това е мой. Добре, трябва да го взема. Още малко. Не! Това как ми е изби топката. Сега малко да се отдалеча, за да видя къде е топката и да се опитам да вкарам. Добре. Добре, той изби. Включих си супер буста. Тъмън да взема на 100 буст. Така. Това е факто. Днеска е евента на Fortnite. Повечето, които играят в Fortnite, сигурно знаят. И просто сървърите бяха препълнени. Аз не можах да дойда и разбира се, играя Rocket League. То де факто, нали знаете за новия Racing Game Mode в Chapter 5. Още малко и вкарах. Получих трофей. Почвам, аз съм на PlayStation, както забелязвате. И според мен това беше уникален гол. Но, така както казвах, сървърите не ме пуснаха и аз реших да играя Rocket League и да... гол на града. Това беше много. Ако искате още такива видеа, игри, може някой пъти на Fortnite, зависи. И на Rocket League. Пасна игра. И да, може да харесате, да пишете в коментарите. И да не забравяйте да се абонирате. Това е най-важното. Сега. Този как ме... Не, няма да ни вкара гол. Няма. Ще се бусна. Добре, не се буснах много уместно. Добре, тя още е във въздуха. Няма смисъл да отивам при нея. И сега има смисъл. Добре. Не. Още малко. Давай. Добре, успях горе-долу да... Ама този е избил отново там. Да, ние се блъснахме с този. Сега сме 3 в 3, ако не знаете. Аз, впрочем, избрах си рицарите като отбор, именно отбора. Просто понеже не и рицари. Да. А другите, да, добре, успях да горе-долу да защитя, но и без това топката не дойде. Добре, аз отидох на тавана. Сега, още малко. Давай. Не, попуснах. Още малко. Добре. Не искам да си вкарвам колата в тяхната врата. Така. Ето е топката. Няма да ни вкарат гол. Добре, видяхте, хора може да си го паузирате, отново да го видите. Как буквално аз избих топката с буста по стената и то успях да я избия. На мен лично много ми хареса. И сега напред и... Гол, приятели! 3-0 за нас. Сега. И гледайте как появявам се и удрям. За малко да бъде града, впрочем. Сега аз ще игра на бот. Сега още малко и... Да, успях. И, приятели, на бот успях да вкарам гол. Това според мен лично е супер. Сега, ето, виждаме записа. И да, вратар, де-факто не е вратар. Нямам думи. Сега горе-долу в централна позиция. Надявам се отново пак бот. И... Отново!
приятели, кажете ми, как е възможно? 2 гола за няколко секунди. 5-0 за нас. Да, на мен, че това ми е най-любимият начин, за да вкарвам голове в Rocket League. Да, и започваме. Да. Добре, леко криво ритнах топката, но се надявам да успеем да вкараме гол. Така. Добре, не успя. Още малко. Не, трябваше малко по-рано да видя. Добре, взимам топката. Това ми е изтласка. Добре, аз съм по тавана, няма да коментирам. Сега... Не искам да бъда във вратата. Добре. Те няма да ни вкара. Не. Добре, не ни вкараха гол. Впрочем, приятели, на контролер на PlayStation просто е доста по-трудничко да се... И ще успее ли да вкара? Не. Ама забелязвате ли, че в същото място, където в началото се опитах да вкарам, да. Сега, нека да... Не, няма да я вкарат гол. Няма... Добре, 5-1 и без това остава 40 секунди. То се вярва, че ще победим. Сега този... Този Волфман... Сега няма как да я вкарам. Някак им помогна. Няма как да я вкарам. Гол на греда. Там ще най-да е по-слабо. Понеже аз си включих супер буста. Сега този се... Добре, 30 секунди ще победим, надявам се. То 4 гола за 30 секунди... Добре, взимам им топката. Не. Добре, изпуснах я. Добре, не знам какво правя сега. Добре, после сега на тавана. 10, 9, 8, 7... Трябва да взема топката. Няма да им вкарат гол последната секунда. Няма. 3, 2, 1 и победихме, приятели. Ето рицарите. Победиха. Сега малко да поскачам. Ето така. Рицар 33. Сега... забелязвате как количка. Надявам се да ви харесал. Абонирайте се, харесайте. И чао!